Здравейте, уважаеми зрители! Очаквайте съвсем скоро интервюто ми с състезателят по канадска борба Ясер Нури. تحياتي للجميع. إن شاء الله في مقابلة قريبا مع مارتين على المكاسرة. Този път, предполагам, разбрахте, че интервюто ще бъде на арабски език. Така че, съвсем скоро гледайте в канала на Ясер Нури и в моя канал Мартин Гергов. تحياتي للجميع. قريبا إن شاء الله رح نحطهم على القناة تبع مارتين وعلى القناة تبعي. وشكرا.